Кажете ми сега, що искате да се занимавате с кино? На мен лично ми е мечта от много малка. Така ли? Ами да, гледам ги хората по телевизията, по сериалите, по филмите и винаги съм искала да бъда и аз част от нещо подобно. Да, има някаква магия в киното и ако се сетя колко филми са ми повлияли и са ме мотивирали да направя голяма част от нещата ми в живота, като танците, като има филм, който след като го изгледаш и ти променя самосъзнанието. А имате ли любими филми или любими... Дайте ми топ 5 любими филми, топ 5 любими актьори и актриси, няма значение. Може да са българи, може да са европейци, може да не е нужно да са само американци. Мръсни танци ми е любим. Може да са сериали. Да, мръсни танци, да. С Патрик Суейзи. Да. Perfect Pitch също беше, мисля, че с пеене и с танци. Тоест ти обичаш филми с пеене и с танци. И такива, и други, но тези са ми също в топа. Flashdance също Да. е филм, който е отбелязал в действото ми. Това да искам да танцувам просто. Flashdance ли? Това с кой беше? С Джон Траволта? Не. Аз седа как се казваше мацката. Иначе може би любимия ми сериал е Двама мъже и половина. Няма нищо общо с тези танци. Ама версията с Чарли Шин или с Аштън Кътчер? С Чарли Шин, разбира се, той е гений за мен. Да. Велик актьор. А какво мислите въобще за развитието на шоу-бизнеса в България? Трудно. Ако някой иска да се занимава с шоу-бизнес в България, какви са му изборите? Какви решения трябва да вземе според теб? Лично според мен трябва да имаш връзки. Много е трудно без. Ето, примерно, вие танцувате, нали? Да. Имате ли работа като танцорки и в какви продукции и какво бихте искали да правите, което не можете, примерно, като танцорки? Как един танцор се развива в България и какво е бъдещето на танците в България? Говоря за поп, хип-хоп, танци, популярни продукции. Цяло възможности, ако искаш да изкарваш пари от това, е примерно да си танцорка в някоя дискотека, което у нас вече... Колко плащат дискотеките за танцорки? 200 лева. 150-200 лева е средния $200 хонорар. лева на... 2-3 часа. До 2-3 часа танци в дискотека. Да. Добре, ама това не е ли малко, в смисъл да танцуваш в дискотека, това не е ли като малко като... Не знам, в смисъл, не трябва ли да се танцува примерно в клипове, в концерти, в големи танцови компании, продукции, танцови концерти, няма ли? Именно, те са много по-малко, по-нарядко. Затова на много хора им е по-лесно да се изкарат парите в заведението, ако искат по този начин да се изкарват парите, чрез танци. Иначе и клипове и участия има, но както казах са много по-нарядко. И трябва да си в някоя продуцентска компания, която да ти прави тези шоута, концерти. Вие клипове снимате ли? Снимаме, да. На кой сте снимали? На кой клипове сте се снимали? Защото в мои не сте се. Да. В старите ми балети, когато съм работила за някого, съм се снимала в много и най-различни, дори поп-фолк изпълнителки. На поп-фолк изпълнителки? А някъде навън пътували ли сте като професионално или само на екскурзия? Не, професионално. Ние сме сравнително 2 години. Нашата трупа. Но има още на къде да се развива. Това е, че ние се занимаваме с много различни неща. Аз съм водеща, тя също е водеща, тя пее. Аз правя още някакви неща и... Ти пееш? Да. Какъв стил? Поп, R&B, soul. Имаш някакви записани неща, издадени? Да, имам една моя авторска песен. Кой е написал? Аз. Музика, текст, всичко? Текста и де факто под музика самата мелодия, която е кантото на гласа. Но иначе вече отдолу инструментала не съм го правила аз. Браво. Какви сте амбициите с музиката? Какво искаш да постигнеш в България или извън България? Като цяло
Правя го от много малка и наистина страшно много ми харесва и имам желание за това да се развивам като певица. Вече не знам, за чужбина не съм мислила. Мисля го стъпка по стъпка сега. Изпей ли нещо? Така като ми кажат, много обичам. Винаги трябва да мисля какво точно да изпея. Аз веднага мога да ти израпирам нещо, аз нямам проблем. Израпирай ми нещо. Да, израпирай ми нещо. Не спирам да ги офертирам, защото ги разбирам. Жените аз по формите избирам. Ще зачекна някои от Божиите правила, като например не прелюбодействах и не пипай чуждата жена. Знаеш ли? Това е една от по-ранните ми песни, където текста не е много природо и биосъобразен, но всеки минава през своя растеж. Да, така е. Своето осъзнава. Сега не бих написал точно такъв текст. И като творец, и като човек минава през различни етапи. Абсолютно. Да. Всички... Най-важното е да успееш да достигнеш до момент, в който осъзнаваш какво правиш и защо го правиш. Да, защото не е важно колко пари изкарваш или колко гледания имаш, а защо имаш тия гледания и защо изкарваш пари. И как. Да. Добре, ето аз изпях нещо. Сега сте вие. Ами, добре, да видим. Да видим. Да помисля. Да чуем. Добре, да чуем. На душичката. Ами не знам, що Адел. Малко е по-така, но... О, Адел. Това ще е тежко. По принцип, да. Давай. I've heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I've heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why you so shy and like you to hold back? Oh, hide from the light. I had to turn up out the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it out. Hope you see my face and that you'll be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it's less in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it's less in love, but sometimes it hurts instead. Благодаря. Браво, бе! Ти с много смела песен влезе, браво! Да. Не знам, тя ми дойде изведнъж просто много. Не знам, от мен имаш да. Благодаря много. Ето, най-важното нещо е и въобще цялата ми концепция от тук нататък и в кариерата и в всеки проект, който правя, е да си избъдвам и моите мечти и да помагам на хора като вас да сбъдват вашите. Така че вярвайте в себе си, няма нищо невъзможно и света е отворен за хората, които са смели и които вярват в себе си. Колкото и широко да звучи, друг вариант няма. Ти какво? Разкажи се за ансамбъл Българе. Точно щях да влезна в ролята на интервюиращ и да почна аз да ти задавам някакви въпроси. Не задавай, да? Защо реши да се впуснеш в това голямо приключение да правиш този сериал? Ами, той е филмов сериал. Да. Реално това са си филм, поредица от филми. Аз ще кажа защо. Защото ние тук всички трябва да се обединим. Талантливи хора, компании, официални лица, продуценти и така нататък. Всички креативни хора. Да променим и да обърнем поп-културата в България с краката нагоре. Защото в момента, за да се развиваш,
България като изпълнител или продуцент, почти е задължително да служиш на елементарните, базови, примитивни послания, които върлуват и притежават социалните медии, поп-медиите, реалити медиите и въобще вниманието на младите. И ако искаш ти да си фактор в тази държава, ти трябва да си част от тази помия. Аз отказвам да бъда част от тази помия и аз отказвам да емигрирам. Тоест, единственият шанс аз да развивам себе си и хората, на които дължа нещо, нали, качествените българи, е да създам плавателен съд. Спасителен плавателен съд, в който да ги представя пред целия свят. Да се направи нещо достатъчно голямо, което да заглуши цялата тая елементарна история, да не кажа по-груба дума, нали? И да свети със своя личен пример. Тук номера е да се направи нещо достатъчно силно, достатъчно голямо и това няма да стане с една песен, това няма да стане с едно филмче и това няма да стане с едно влогче. Това е поредица от филми, това е саундтрак, това са кина в България, работим с нашите културни аташета в Лос-Анджелес, в Кан, в момента в Лондон и Берлин. Това е проект, който ще се представи пред целия свят и ще покаже, че всъщност можеш да бъдеш развит със своя талант, без да служиш на тази животинска, точно нискострастна тенденция. Просто избирам да не бъда част от тази ефтина история. Затова е моя отговорност аз да повлека и да поведа хората с мен в позитивна посока. За нас самите и за хората около нас. Ние сме с теб и те подкрепваме. Много благодаря. Ами това е тест драйв. Let's go!